започвам този влог на пъпа на София. Демек в центъра. Виждате индика зад мен. Не знам дали виждате. А дошли сме специално за да яде Анди бомбони. Искам, както не знам дали ви казах преди влог, че искам да го разнообразявам всяка събота и неделя. Да ходим на различни места, която не е на детска. Свайдваме на Витошко, има едно място, което се казва Хензел и Гретел. И като цяло има сладки неща, бомбони, е много красиво украсено за децата. Да слушаме приятна музика. Неделя е, неделя вечер. Това е доста, то е след обед такова, но 6 часа се стана всъщност вечер си. Това е супер пълно. Те Вики държи, Анди. Вики, искаш да си покажеш на влога ми в YouTube? Здрасти, интересното е, с този аз пак да ви разкажа, че с нея се познаваме от предучилищата, защото от първи до четвърти клас бяхме, то се предучилищата след до четвърти клас бяхме заедно в едно училище. Обаче след това аз се преместих и от тогава, реално от четвърти клас, ние с нея не се бяхме виждали. И чак преди около 10 дни тя се сходи на процедурите за лице, където аз ходя при Селена. С Селена се видяхме заедно с нея. След това на следващия ден дойде вкъщи, сега пак. Просто си пасваме по енергия според мен. Но да видите Анди как е излезнал на центъра. Погледнете, като хълк. Ами най-готин е, разбира се. Ето и мускули стяга. Опа. И един факт, между другото, Анди си харесва руси какички, така че Вики, ти си му в таргета. Вики, взимаш ли го? Иначе, ето, дойдохме до Хензел и Гретел. Между другото, ние сме били в Хензел и Гретел в Лондон. Може би, който е гледал влоговете от Лондон, се спомня. Но, като гледам, има донати, куминчета, различни неща. Така на рая на децата, ама и на възрастните, да ви кажа, има страхотни донати, всякакви различни бомбони. Дори веган бомбони има, бабче. Бомбони ли ще искаш? Ела. Ела, да вземем пликче. Красиво и уютно. Има и като камина. Dreams come true. Ай, това го запомнете. Вижте, приятели, някой ще си оставил следа. Да. Приятели, точно половин коменти си идеално за Анди. И му капна върху носа, когато ме се почисти. И сега си чакаме тук донатите, те ги правят на място. Два доната. Здравейте! Включвам се няколко дни по-късно в този влог. Днес е 16 октомври и сега отиваме на очен лекар. Не съм ви давала апдейт какво се случи, тези дни. Но вчера разбрахме, че нашата лична лекарка и педиатърка на Анди е починала. Но много тъжно. Но никой не ни беше уведомил. И всъщност ние не знаехме, просто аз отивам, защото Анди е болен, искам да го послушат, кашлица. Отделно знаете детски градини, трябва да ни бележки и така нататък, и разбирам. Няма там в тази поликлиника кой да ни вземе, няма никои свободни места и така нататък. И ми казват, просто ми дадат картона и ми казват, търси си нов педиатър. И сега бяхме в голямо търсене, аз и бабчето имам чувство, сме прозвонили толкова много доктори за тези два дни, че не знам, чакай, двете се объркахме и се чудихме, звъняли ли сме на единия, не сме ли звъняли, коя на кой е звънял. Но, за щастие, тази сутрин успяхме да си намерим най-подходящия личен лекар. Намира се малко извън София, но пък имахме два варианта. Да си кажете как може извън София. Първо и ние така реагирахме с мама и бяхме категорични. Но имахме два варианта. Единият доктор е в София, но е в другата крайна София, тук където сме ние. Докторката, която ние избрахме, е малко извън София. Но първо, тя е детски педиатър, а другия доктор не е детски педиатър. Второ, че
че при нея се работи с часове, записване няма нужда да чакаш. И трето, че човека, който, доктора, който е в София, ще ни отнема 40 минути път задръстване, а в задръстванията силно поне един час, докато при нея се стига само по околовръстното и винаги си е 15-20 минути път. Така че просто така, както го погледнахме, решихме, че тя е по-подходящия избор за нас. Отделно е много любезна жена и днес след обед ще ходим, нали, се запишем при нея. А сега отиваме на очен за ето този прекрасен господин тук. Хорейшо. Анди. Отиваме на очен, защото от вчера нещо му почервеня оченцето отгоре, клепача, и започна леко да се подува. Като тази сутрин вече се образувало като пъпчица и отново пак е почервеняло и се подува. И звъннахме на... имаме една много-много добра очна лекарка, която е спасявала брат ми от ослепяване буквално. И звъннахме, каза тази сутрин да го заведем да го прегледа. При липса на личен лекар директно отиваме на очен. И да, какво да ви кажа, дори няма примерно от кой да си вземем направление в момента, защото ние просто нямаме личен лекар и ще си е платено. Те дори няма кой да ни напише извинителни бележки за детската на Анди. Там изникна казус в детската, напрежение, но надяваме се, че оправихме и изчистихме нещата. Знаете, че всъщност тези извинителни бележки да се извиняват от съсвета е доста важно за хората, които взимат детски, защото при 5 на извинение спират детските. Да, в училище, не знам за детска, обаче с майки, като си говорихме, казаха, че доколкото те знаят и за детска е така. Да, аз не взимам детски, така че за мен не е проблем да си останат неизвинени, защото от детската казаха, че искат да тогава да си ги извина с по домашни причини, но аз казах, че това е невъзможно, защото не е моя вината, то няма никой, нали, системата ни е виновна абсолютно, че не те пренасочват веднага към друг доктор, но в случая нито нашата лична лекарка е била виновна, нито ние сме виновни и детето наистина е болно, нали, няма да използвам по домашни причини, тях ще ги паза и така да е, мисля, че се разбрахме в детската градина, пък да, ще видим. Аз не взимам детски, както ви казах, така че за мен не е проблем. Между другото, тук е добър момент да вметна за всички хейтери и много знаещи, които все казват, че аз ги ощетявам, защото взимам пари от държавата, помощи, детски, защото видиш ли, ти съм родила на 16, не знам си какво. Е, изненада за всички, всъщност не взимам нито помощи, нито детски, нищо не взимам. Така че всички може да дишаме спокойно. Ръчичка ли? Добре. Айде да видим сега и другото ученце. Апдейт на Анди прегледа, не е нищо сериозно, а е, че мик му е излезнал и между другото интересно от какво е излезнал. Той в момента е с хрема и тъй като му слагаме всяка вечер стеримар, за да му подпуши носа, от там е излезнала чимика. Така че за всички майки, ако не знаехте, възможно от капки като вибруци, уназик, всякакви такива за носа и стеримар да излезне, защото се изсушава лигавицата и така се запушват слъзните каналчета. Така ни обясни всъщност докторката. И сега минахме до Еконт да си взема пратка от Адрианчо. Хора, той от Америка ми е взел подарък за рождения ден и я е пратил по брат си, на майка си, майка му е праща на мен и така. И сега ми е много любопитно да отворя. Ти, че сме в парка и отварям. Вече имам предположения. Мисля, че съм шла. А кутия? Модерните. Да, верно. Да. Чакайте, сега ще ги сложим. Тук имаме с брокат. Да. Така, много обичам очила. Опа, колко ти отива? Кално, аз прогледнах. Адриан, че не знам дали гледаш този влог, дали имаш време, обаче много ти благодаря. Обичам те и нямам търпение да се връщаш в България. Дохме до KFC,
Защото вчера мо по-голям брат му беше обещал, че ще му вземе KFC за вечеря. Анди очакваше KFC-то, само че той беше забравил. След това моя баща му обеща, че днес ще го води на KFC. Само че сега е на работа и може да го заведе чак, нали, по-късно. Чак след като се наспи, пък Анди много държи на KFC, защото му е обещано. И от вчера вечерта до днес с баба му ние скъсам нервите за KFC. Нали, бабче? Много. Виждате по физиономията и какво е. И затова аз и баба му се взехме с това да изпълним неговото желание и всъщност обещанието, защото да. Иначе няма как. Вижте го колко е щастлив. Хайде, сега ще папкаш. Благодаря. Мерси. Чао. Ето да ви изкушим и вас. Тези ще останат за дядко. Изчистени без месо за тебе. А за Анди телетели с италианска наденичка салсича, сметанка, пармезанче. И вижте го как ги гледа и се облизава. Ето ги новите придобивки на семейството за днес. Това е часовник, който мисля, че всички е ясно за кой. На Huawei. Това е Samsung S24 Ultra, а това е Samsung A55, който между другото е жълт. На мен много ми харесва цвета. И това е, приятели, 16 Pro Max черен. Very cute. Като ме и мен. Приятели, кризите на едно 3-годишно дете. Еха, изглеждаш като полицай. И вече е доволен. Чуваме да се правим отново още едни изследвания. Обещавам, това са последния влог, който говоря за изследвания, поне така се надявам. Вчера трябваше да ги направя, но вчера пропуснах, защото бях забравила и ядох, но днес не съм. И между другото, както вече може би чувате, вече и аз съвсем съм хрейвала, боли ме главата. Просто тези дни не знам какво се случва, но ми е много гадно чета и за изчезналата майка на двете деца, която се намери починала. Но още мои близки хора, приятели са починали, техни близки, роднини и така нататък. Просто ми е много, много тежко. Не болно. Взеха ми кръв, приятели. Наистина се надявам вече това да е последния. Веки път преди това, някакси много, много се притеснявам. Ама не сега, аз го казвам много, но не си представите, че изпадам в истерия. Като бях малко, между другото изпадах в истерия. Обаче вече, понеже съм свикнала с взимането на кръв, когато бях за бременна, все пак всеки месец ми взимах кръв и така нататък. Обаче, въпреки всичко, все още ми е някакси притеснено и неприятно усещането и за днешните изследвания. Трябваше да не съм правила физическа активност преди това. Това ме накараха 15 минути просто да седа, даже ако може да лежа на дивана. Чакам резултатите да излезна днес, но аз мисля, че всичко ще бъде топ. Мисля да отидем, приятели, на пазар, мини пазар до Калфан, да вземем нещо и ще ви покажа една много вкусна манчичка. Защото ми се яде манчика, но ми се яде много сьомга. Да, мамо, ядем си сьомга. Така че може да видим, да вземем, да направим. Така, за първата ни манджа ще ни трябва спанак. Ето го тук и господина. А краставици? Ще взема някоя друга краставичка. О, даже и такива краставици ще взема, хора. Ай, такива ще взема направо. Да си правиме салатки. Трябват ни картофи. Бе, днеска само вижте на намаление попадаме. Оба. Ети е по-едри, а? Ети е по-едри картофи. Оп. Ще взема и малко брюкселско зеле. Аз много обичам брюкселско зеле. Анди не е пробвал, между другото, така че сега ще видим тези дни как ще реагирам. Ще си взема и една елда.
или гречка, който както го нарича, но между другото обсебена съм с нея, много е вкусна, на мен много ми харесва лично. И предната Елда си я взех за 8 лева, тази тук е 4 лева. Изглежда обемна. Да. Ми изглежда ми доста голяма, да ти кажеш. Тази възглавница не знам дали е подходяща за Андичката. И любимите тук банички на Анди, аз съм ви ги показала 100 пъти и май сега вече ги няма, така че ще му взема и такава поричка. Баничките са взети. Сега мисля, вижте да видя дали има тук безглутенов хляб. Много ми се дадат тортили, само че никъде не съм намерила безглутенови тортили. В случай, че вие знаете къде мога да си взема безглутенови тортили, моля ви ми кажете. Намерих безглутенов хляб и тук, така че без хляб. Пържолите! Много ми писахте да ми препоръчвате ето тези, обаче знаете ли, казахте ми, че от Kaufland да си ги взема, аз точно същата марка си бях взимала и тук са 13 лева, а в другия магазин си ги взимам за 7,90. За всеки, който си взима тези, да знаете, в Kaufland не са на добра цена, в Max, магазин Max, има го в Младост, са на почти половин цена реално. Знаете ли, всъщност ще си взема и замразено брюкселско зеле, защото мисля, че ще ми е по-лесно да го готвя. Това е някакво по-едро ли? Не. Ще взема и такова брюкселско зеле, голямо. Ще взема и едни гъби, знаете ли. Мисля, че аз много обичам гъби, така че ми влезнат в употреба. Бейби моркови ще взема. Анди също обичам. А тук междувременно бабчето взима рибата. Това са говежди бургери. Какво ми се смееш? Няма изчистения кокосов йогурт, така че ще си взема този, който е с... Не знам с какво е. Ето това вече изглежда доста изкушаващо. Мерси, бомбони! Започваме. Взехме и едни филтри, приятели. Доматен сос. Какво намерих? До сега не го бях виждала, че има паста, която е безглутенова. Просто от безглутеново брашно. Обядът на Анди, спекох му сьомга на ерфраера с ориз, малко краставичка и филаделфия, защото той обожава. Пък смятам, че си отива в комбинация с всичко. И той няма да изяде цялото, така че аз и той ще си го разделим. В момента сме в кухнята и сега ще почваме да готвим. Ще направя няколко неща, за да имаме за през седмицата храна. Едното от които е любимата ми манджа с картофки, морковчета и спанак, но този път няма да добавям пилешко, защото го избягвам. И между, което размразявах и вече е тотално размразено, ще направим паста. Чакайте да го изкарам. С доматен сос, това говеждо и нали аз ще си сваря безглутенова паста, пък за останалата част от семейството ще е обикновена. И мислех дали да направя ризото с зеленчуци. Временно направих и леща. Правих червена леща. А ето тук съм си подготвила картофите и морковите, като първо ги измих, после ги обелих и разбира се ги нарязах на купчета. Слагаме олио. Идеята е просто да задушим морковите и картофите. Добавяй малко водичка и след това слагам капака. Нещо, което ми трябва за спагетите всъщност е лук, който съм забравила да си нарежа. Така че сега ще си нарежа, това е много голяма глава лук, така че ще използвам някъде половината. За соса тук запържвам лука с малко олио, както и червен пипер, защото... Беше ми изготвена и добавям соса. Почистих
и сега ще ви покажа нещата. Сипах ги в кутии, измих всички съдове, за да може по-лесно да ги прибера в хладилника. Ето пастата, получи се една огромна кутия с паста, като се оказа, че нямаме обикновена паста, затова цялата безглутенова я сварих и всички ще ядем безглутенова. Десерта, който е интересен, защото вътре в него има банан, ябълка, моркови. Исках да сложа орехи, но нямахме орехи. Пък имахме орехов тахан, който сложих. И хора, не знам как ви изглежда на вас, обаче аз го опитах и уникален. Това е и манджата. Тя се получи две кутийки, бая-бая. Като тя ще е като гарнитура, защото сме взели едни паржоли и риба, който към каквото иска да си слага тая манджа. И ето е лещата, която между другото е в кутия за сирене. Сега ще затворя всички кутии и отиват в хладилника. Между другото клина ми замина, не знам дали виждате, обаче целият е в олио. Господин Анди е готов за лягане и сега ще си направим вечерните ритуали след баня, която е болен. Сега ще ви вземем с нас тази вечер, нали? Утре си почивка. Утре си почивка, да. И сега и като не знам. Изкъпахме го заедно с козата и ето това куче. И сега, сега ще слагаме вибросил и ще пием сироп, нали? Извинявам се за светлината. Аз съм момче. Момче си. Извинявам се за светлината и затова, че всичко говоря в множествено число. Ядохме. И аз казвам, че мама ядох... е много добра. Мама е много добра. Ядохме, пихме, пикахме, акахме, всичко говоря в множествено число, но просто и аз съм там. Но знаете ли кое ми е най-странното? Българин не съм срещала, обаче има много чужденци мъже, които съм срещала, които казват We are pregnant! Какво? Какво значи ние сме бремени? И... Не. Другото ли? Изпие сироп. Ела не сам. Шлицата му и между другото... Те, първата вечер, като си го изпи, си спа без проблем, без да кашля. Нали? Да. Да. Току-що остави Ханди да спи и сега време... Кво е това? Нищо не е. Живота се съкне, като тя оглежда ли ти излезнала постоянно някоя нова пъпка. Време е да си почиста грима, да си направя вечерните ритуали и да си лягам, защото съм много уморена и ме боли главата. И сега ще използвам този клин... Не мога говоря. All Clean Balm на Хеймиш, за да си разтопя, така да го кажем, грима. Цялата вечерна скинкер рутина и сега е време да направя останалата част. Стана си ми навик да оправям, защото честно казано ми е много неприятно като се събуда и трябва да ми е чини и така така и заобщо не искам да ставам. Мисля, че всички сме така. Ще се видим след като всичко готово. Знаете ли, сега си мисля, че като сме малки, всички ние не оценяваме това, което правят майките ни и, или просто не разбираме това, което се прави, защото примерно и Туанди изобщо няма да си спомня, че той докато си е спал, майка му тук е мила чини, оправила, за да му е чисто на него, е приятно на ден, сутрин не станем и да може да излезем в парка, не да чистим. Тогава изобщо не оценяваме тия работи, а всъщност да ви кажа, те си изискват бая воля, дисциплина и... Не е лесно. Какво да кажа? Майките, жените като цяло са малко неоценени. Поне аз така го виждам. Сега сядам да пообработвам малко този вълк, защото
Все още дори не съм го почнала, а е петък вечерта, утре цял ден съм кажи речи заета. Пропавам вечерта с път много уморена и като цяло положението няма да е цветущо. Приятели, днес е деня на благотворителната фен среща, както вече е така. Както виждате, аз съм готова. Генерирах си, избрах си аутфит, просто черно боди с черен колан, дънки и ето тези обувки за акцент. Не знам колко добре ги виждате. И черен блейзър. Ще ходя с такси, защото днес имам мачове. И е пълно с всякакви гидки на различните отбори. И предпочитам просто да не се бутам при тях и да си отида с такси. Да се бутам притеснено ми, предпочитам просто да не се стресирам допълнително. Вече е към 6 и нещо, 7 и бях в парка с Санди. Бабчето, между другото, се беше сетила, беше ми донесла дрехи да се преоблека. Малко по-късно, когато си свалям грима, ще ви разкажа как мина всъщност благотворителната фен среща. Но сега идваме до Lidl, за да вземем някои така спешни неща като хляб. И мислим да вземем за вечеря лазания, защото е бързо да се направи и е вкусна. Благотворителната среща мина доста добре. Запознах се с приятни хора. Очаровано това, че не успяхме да съберем голяма сума според мен. Ако можете, просто дарявайте, помагайте колкото можете, колкото няма да ви натежи. Защото все пак сме хора и нека да си помагаме, особено става ли въпрос за деца, които имат нужда. Се да помогна и по някакъв друг начин, ще помисля и ще измисля нещо, по какъв друг начин бих могла да помагам на хора, които имат нужда. Защото казвам, аз в момента съм адски уморена, 9:30 е някъде, Анди тъкмо си легна и както всяка събота аз няма да спа, за да обработвам този влог. Не знам дали знаете, но аз буквално всяка събота будувам, за да мога да обработя влог. Надявам се този влог да ви е харесал и имам едно последно искане, или по-скоро май това ми е първото искане към вас в този влог, и то е да ми коментирате съобщение за това как минава вашата седмица. Коментари имам предвид, не съобщение, защото аз осъзнавам, че всяка седмица ви показвам как минава моята седмица от понеделник до петък или от понеделник до неделя, сряда до неделя, без значение, просто ви показвам как минават моите дни. Обаче не знам как минават дните на отсрещните хора, на другите, които ме гледат, а бих искала да имаме тази връзка и да имам тази обратна връзка от вас и да разбера всъщност, интересно ми е да разбера хората, които ме гледат, как минава тяхната седмица. Какво се е случило? Хайлайтите. Как сте чувствали? Била ли е неприятна, тежка, или пък е била много хубава и са много щастливи, нещо много хубаво им се случило, или било просто както обикновено, някакси нищо вау не се е случило. Интересно ми е да разбера. Ще се видим в следващия влог. Бъдете здрави, щастливи и очаквам следващия влог. Не забравяйте да абонирате с камбанка за канала ми, за да може да ви излизат видеа. Но така или иначе, вие знаете, качвам седмичен влог всяка неделя. Чао, чао! Лека от мен, а за вас може би е хубав ден.